Здравейте, пичове! Днес ще видим как Майкъл се катерят на това дърво. Докъдето можеш. Давай. О, виждате ли го? Виждате му сега ще даш. Така, браво, той скочи там. Но той може би не съзнава колко е опасно. Това никога не го правете. Никога в живота си. Докато не станете на 9 години. Много опасно. О, не, много опасно се качва по-нагоре. Виждате го, даже вече не се вижда. Е тук. А, така, тук се вижда. Стига, не, там с много тънки клоните, не. Не, Майкъл, не. Майкъл, престани. Ето, тук ще се намери къде да се крие. Ако дойде апокалипсис са от тъпи деца. Комплекса. Така, сега Майкъл ще слезе. Да знаете, аз се бях качил по-високо от втория етаж. Е много опасно. Вижте как ще слезе. Браво, Майкъл! Кажи чао на готините.